Здравейте, скъпи приятели и мотобратя! Днеска ще представя от вкъщи, както виждате съм вкъщи, малко във Варна, да си видим тук нещата. Дълго време нямаше, около 9 месеца отсъствах. И днеска ще говорим за едно рядко моторче с мотори Минарели Торнези, което отскоро е при мен. Трябва да бъдем на два фронта, няма как. И западен и източен. Мотори Минарели, стандартният двигател с охлаждането с турбинката, знаете. Различните марки, които мотори Минарели тогава са представили, а това е Торнези, някаква малка фирма, която е ползвала само лиценза на двигателите и своя дизайн, подобно на Чимати, подобно на много други Гарели, Ромео и така нататък, другите марки, които самата компания е ползвала, и карбураторите Деворто 1412. За мотолегенди ще направя следващия път, като бъда вкъщи, понеже сега ще представя още две моторчета тук мои в следващите два клипа, които последователно следващите дни ще кача в групите и в канала ми в YouTube. За малко се прибирам, само да се свърша някои неща и пак обратно, но трябва винаги да се намери време за хобито. Кое може друго да кажем за тая фирма? Малка компания, нещо подобно на тези Ромео, на Майно, които са ползвали също мотори Минарели, и другите, които съм ги снимал по-старите клипове в канала ми в YouTube. Стандартният двигател с аспуха отдолу, ето тук виждате, и карбуратора с филтъра, с палени с декомпресор и оригинално състояние, което е наистина за 76-7 година, когато е моторчето, е наистина доста добро. Тук се вижда линията, която е фабрична, кант през предния и задния калник, и всичко друго е, виждате в какво състояние. Запазен мотопеда, работи, пробвах, запаля го, но няма как да се кара. Знаете, имам доста са моторите и не може всичко да се поддържа, да се кара и така нататък. Следващите два клипа ще представя Фантик за първи път и едно линялно, което е наистина в много добро състояние, с ветробрани. Те 116, една от любимите машини. Така доскоро, сега ви представих Торнези, мотори Минарели от 75-6 година. Още два клипа, следващите качвания след този ще има за вас. Поздрави от Слънчева Варна и до скоро!